Да. Пред вас футболиста на Ботев Димитър Конев, за който тогава беше първо дерби на Пловдив. Имате коментарите за мача? Този матч за мен беше много специално, защото първо дерби, напрежението беше много голямо, но в течение на играта успях да се успокоя. Беше труден матч, защото се подведохме по техния стил, дълги топки, което за нас не беше добре. Въпроси? Какво си помисли, когато разбра, че ще играеш в дербито и какво чувство въобще да усетиш и емоцията по трибуните, за съжаление не се получи дерби на терен? Чувството е уникално. Мислех, че ще вляза по-късно в играта, тъй като бях резерва. Но поради контузията на Лазар Марин, влязах по-рано и изиграх повече минути. От публиката успях да се надъхам. Много хубава хореография, в чест на Тоско. И с мощните скандирания даваха криле да играе до края на мача. Защо не се получи дерби като качество на игра? Какво ви попречи? Ти кажа, че сте се подвели по стимула на Локомотив. Но може би и феновете очакват повече голи положения. Да, това е дерби, всичко му е случай. Пак казвам, че подведохме се по тяхната игра, което не трябваше да се случва. И чрез дълги топки нямаше как да надиграем отбора на Локомотив, защото това не е нашата игра. Други въпроси? Благодаря.